При Йона бурята дойде, за да го върне в Божията воля. Има разлика. Когато сме в буря, ходим в покорство на Бога и ние сме в буря, тогава Бог изявява славата си, показва ни силата си. Но когато ние сме в непокорство, тогава отново сме в буря, но Бог иска чрез тая буря да ни върне отново в Неговата воля. И в двата случая бурята не беше краят, а това беше начинът, това беше средството, за да може Божията цел да се изпълни. Божието намерение да се изпълни. Колко често бурята е толкова силно, че не можем да разпознаеме Божието присъствие в живота ни. Толкова е трудно и не може да видим и да разпознаеме Божието присъствие. Плачеме, ридаеме и стоиме пред Бога и викаме: Господи, къде си? Соския му глен, мандево. Защо ме остави, Господи? Защо ме остави? Къде си, Господи? Обаче Той вече идва към нас. Той идва към нас. Той идва към нас. В Исаия 43 глава, 2 стих, там Бог казва чрез Исаия следното: когато минаваш през водите, аз ще бъда с тебе, и през реките те няма да те потопят. Когато ходиш през огъня, няма да се изгориш. И това са обещания, които са за теб и за мен. Когато минаваш през водите, когато минаваш през долината на мрачната сянка, когато минаваш през трудности, през огъни, през борби и през падежи, всичко това няма да те потопи, няма да ти изгори, няма да ти навреди, защото аз съм с тебе, казва Господ. Аз съм с тебе.